Здравейте, гледате Видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. Днес ще си говорим по три важни и взаимосвързани теми. Първата от тях е отражението на епидемията, причинена от коронавируса върху световната и българската икономика. С нея всъщност ще поставим макрорамката и на следващите два разговора. След първия ни разговор с Георги Вулджев от Българското либертарианско общество, ще говорим с бившия посланник в Русия и енергиен експерт Илян Василев за цената на газа, кой как успя да направи така, че ние да имаме вече 40% по-ефтин газ, отколкото до преди няколко дни. И накрая с Асен Агов ще завършим с темата, свързана с поредната мигрантска криза на гръцко-турската граница и отраженията й върху световната и българската политика. Започваме с Георги Вулджев. Здравейте, господин Вулджев. Здравейте. Започнаха вече да се правят изчисления какъв ефект отрицателен ще има епидемията от коронавируса върху световната икономика. Днес български вицепремиер Томислав Дончев се загрижи и за българската. Споменава се потенциална вреда от около 1 трилион долара върху от брутния вътрешен продукт на света вследствие на по-нататъчното развитие на тази епидемия. Реалистична ли е тази огромна цифра? Ами да, според мен е реалистична с оглед на настоящите развития, с условието, че на този етап все още според мен е рано да се говори за някакви точни изчисления. Това са по-скоро догадки, които правят експертите в момента на база това как се развил вируса до сега, но занапред не знаем какво точно ще се случи. Допреди по-малко от един месец вирусът беше само в Китай и нямаше индикации, че ще има сериозна епидемия в Европа, но тогава се появи това голямо огнище в северна Италия и оттам нататък се разпространи из цяла Европа. Така че е трудно, с оглед на това колко варира ситуацията от един месец до друг в рамките на няколко седмици само, е трудно според мен да се правят точни изчисления. Огромните вреди се твърди, че ще дойдат точно от неработещата временно китайска икономика. Днес трябваше в тази област, където е заразения град Ухан, да започнат работа, но като че ли още не са. А пък китайската икономика снабдява световната с много суровини, с резервни части. Китай със сигурност е най-големия проблем. Още през януари месец, когато се разрази там сериозна епидемия, се стигна до доста сериозно забавяне на световната търговия. Това удари особено сериозно много немски автомобилостроители. Volkswagen, Toyota са там. Да, подобни. Всички, на практика всички големи автомобилпроизводители имат точно в този регион на Китай много сериозни фабрики за производство на части. И съответно, когато там има такава епидемия, когато се наложи карантина, когато спре всичко това производство, това забавя и техния оборот, съответно се забавя и цялата световна търговия. И това се отразява на особено силно на промишлеността в страни като Германия, която е много точно експортно, външно ориентирана икономика и която и дори допреди това, през цялата 2019 година, нейната промишленост беше в много лошо състояние. Тя на практика беше в рецесия, целият промишлен сектор. И сега с тази криза в Китай, породена от коронавируса, ситуацията се влошава още повече. Кризата от Китай се пренесе върху третата икономика в Европа и Италия. И то в най-индустриалната част на Италия. Това пък как влияе върху Европейския съюз, еврозоната, България? Ами, както вече казах, по линия на страни като Германия, то вече имаше отрицателен ефект и преди това, но сега вече и на вътрешно ниво, не само на външно ниво, започват да се усещат лошите икономически ефекти от коронавируса. В Китай, в Италия, по всяка вероятност ще видим рецесия през първото полугодие на тази година. Обяснете, какво е рецесия на това място? Ами, рецесия означава, че брутният вътрешен продукт на Италия ще спадне на годишна база в две поредни тримесечия. Това е което се очаква в момента да се случи. То така е, че италианската икономика беше на ръба на рецесията през почти цялата 2019 година на практика и това вече със сигурност ще я вкара в рецесия. Оттам и разбира се и по линия на Германия ще има отрицателен ефект и върху по-периферни държави като България, защото точно Италия и... На нас как ще ни се отрази?
Ами, първо, по отношение на външната търговия, със сигурност ще видим така сериозно забавяне. Всички сектори, които са така по-външно ориентирани, туризма, разбира се, той понася много сериозен удар транспорта. В страни като транспорта също, в страни като Италия, в страни като Гърция. В Гърция, въпреки че там няма все още толкова сериозна епидемия, вече на рекордно ниски нива са спаднали резервациите в хотелите. Да, вече летят празни самолети, очаква се корабите, които пренесат китайското карго да са полупълни или полупразни, зависи от гледната точка. Именно. Сега нататък. Така че първо ще видим отрицателни ефекти върху сектори като туризма, всички така външно ориентирани сектори, производителите на най-различни промишлени части у нас, които изнасят много за страни като Германия, за тамошните автомобилопроизводители, за подобни фирми в Италия, те ще понесат най-вероятно по-осезаем удар. Правят се паралели между 2008 и сега. Може ли такъв разрушителен ефект да има тази епидемия върху световната икономика? Възможно е от една точка на това, че според мен икономическите дисбаланси, които са натрупани в световната икономика в момента, са по-сериозни, отколкото бяха тогава. Не трябва да забравяме, че тогава всъщност Китай се отърва доста леко от онази глобална рецесия. Онази глобална рецесия, тя започна от САЩ, се пренесе в Европа. Сега изглежда, че по-различен е контекста, но пак в Европа го усещаме и в двата периода. Възможно е според мен да има поне сходен мащаб. Особено, що се отнася за Европа, много е лошо, че тази епидемия се проявява именно в най-крехката икономика, която хем е една от най-големите икономики, хем е една от най-крехките. Италианският финансов сектор има натрупани страшно много лоши кредити, които в момента се влошават още повече, все повече бизнеси. Вече се усеща само през последните няколко седмици, че се дига нивото на неплатежоспособност в италианския корпоративен сектор, което ще окаже много лошо влияние върху състоянието на банковата система там, която така ли е, че е в доста крехка ситуация. Всяка година се налага правителството да вкарва, да спасява някоя банка чрез наливането на още пари. Така че, що се отнесе до Европа, дори напълно е възможно тази криза, която сега се задава, да е толкова тежка, колкото. Ако продължим с паралелите, кризата 2008 започна от финансовия сектор и се прехвърли към икономиката, сега обратното. От икономиката, като че ли ще се повлияят борсите и финансовите институции? Ами да, по-скоро този път изглежда, че обратно ще върви веригата на каузалност. И това е до голяма степен обяснимо и всъщност очаквано, защото централните банки, Европейската централна банка особено през последните няколко години прави всичко възможно именно да предотврати началото на нова криза, предизвикана от финансовия сектор. И до сега се справяше, обаче тя не е способна да предотврати такова нещо да дойде от реалната икономика, особено когато факторът е външен и толкова, т.е. идва от Китай и е толкова неконтролируем, колкото... Само за часове преди седмица бяха загубени към 150 милиарда долара от тримата най-богати хора в света. Dow Jones пада с 1800 пункта днес, а Тръмп беше казал, че ако падне с 1000, ще подаде оставка. Ами предстои да видим дали ще изпълни това свое обещание. Но по-сериозни удари е върху европейските финансови пазари. Ако погледнем италианските индексите на италианските акции, те са паднали от както се появиха първите случаи на коронавирус в Северна Италия, когато се разрази това огнище преди 2-3 седмици. От 19 февруари до сега те индексите в Италия са паднали с над 25%, в германския DAX спадна с над 20% от тогава, така че виждаме междувременно растат лихвите по държавния дълг, т.е. пазарите реагират много остро. Всичко на това. Всичко това ще се случи ли в България в някаква степен? Ами да, неизбежно е. Ние сме дълбоко интегрирани в европейската икономика, ние сме в Европейския съюз, търгуваме най-много именно с тези държави, с държави като Германия, държави като Италия. Няма как това да не се отрази на нас. Дали ще доведе до рецесия в смисъл на спад на БВП още тази година, е трудно да се каже, зависи как ще се разрази епидемията. Ако така бъде овладяна
сравнително кратък срок, нашата икономика, за разлика от италианската, може и да се отърве, може просто да усетим така някакъв спад на растежа на БВП без, без рецесия, но все още е рано да се каже. На този фон, като че ли е отрицателен ефект. Като че ли е добре на този фон, че дали заради потенциално несъгласие на членки на страни, членки на еврозоната, или пък заради наше желание, не бързаме толкова да влезем в чакалнята на еврозоната. Ми със сигурност на този етап, точно в този момент, е още по-лоша идея, отколкото обикновено да бързаме към еврозоната, с оглед на това, че не знаем Италия как ще се възстанови от настоящата рецесия, какви политики ще се наложи да бъдат въведени от Европейската централна банка и не дай си Боже, ако ситуацията не бъде овладяна в кратък срок и Италия спадне в много тежка рецесия, дали евентуално ще говорим за ситуация подобна на тази, която се случи в гръцкия финансов сектор, защото тогава ситуацията наистина ще е изключително критична. Така, в заключение, потенциалните вреди ще се увеличават, но все още не сме стигнали до катастрофа, така да се каже. Ами по отношение на България, сигурно не сме на този етап. Много зависи и какво ще се случи по отношение на епидемията при нас. Ако тя се разпространи толкова много, колкото в страни като Италия, тогава да, ние много по-бързо и по-остро ще усетим отрицателни икономически ефекти, но това предстои да видим. Предстои да видим. Да. Добре, благодаря. Това беше разговора ни с Георги Вълджев.